Добър ден! От известно време аз се уча да не изневерявам на мъжа си. Малко трудно се получава, но особено когато дойде пролета и всичко се разпъпи и всичко напръщи. Ей! Просто копчето пам и ще изхвъркне. Ето за това аз съм облякла това зелено сако, за да бъда в унисон с разцъфтялата пролет. Обикалям тук в района, където има сладкарнички, нали, такива заведения, където аз не съм позата и за добуша, нали, там за разните сладки работи. Ами заради пичовете там, които седят, нали, ядат сладко, им става хубаво. А иначе, така аз разцъфтявам с идването на пролета, с цъфтежа на дърветата. И затова и в зеленко така съм се облекла и съм напъпила като една ябълка. Ябълка като неродена мома. И като видя пичовете и направо се променям, особено ако видя някой с татуировка тук, котва или русалка или нещо написано, направо става в много лошо положението. Но нищо да аз ходя наляво-надясно тук, нали, из района. И да ви кажа така, като дойде пролета и ми идва така да се покатеря на едно дърво и да извикам: искам пич! Ама не става то по сладкарниците, става повече така запознанството с пичовете. Обикновено тук по месарници, по бакали и така се запознаваме. Особено пролетно време. През зимата е малко по-трудно, защото от пушека в заведенията не мога да видя кой какво представлява. Евентуално татуировчица, ако има, или тук мустак, така да отпуснат. Значи всъщност... усещам нещо. Мирише ми на мъж. На пич, по-скоро бих казала аз. Сега ще му привлеча вниманието с една деликатна кашлица. Ами искате ли да ме наебете или да отидем в сладкарница да пиеме кафе? Първото какво беше? Да ме наебете. Или пък да пиеме кафе. Направо да ме мете. Моля? Към ме мете да отиваме направо, защо да губим време? Без да пиеме Времето кафе. е късо, времето е наше. Времето е наше. Вземи панелите, трабанта и Ай, повече не ме мъчите. Ма как хумористично се получават при нас Ама нещата? мен пък ми се пие кафе. Аз съм цар на бицовете. А пък аз естествено руса съм аз. Така ли? Да. Защо сега сте по-различна? Ами, защото се уча. На какво? Ами да не изневерявам на мъжа си. Така, няма да стане, не. Няма, и аз съм пробвал, не става, не. Изневярата е моята сък. То в изневярата има хем вяра, хем и изне. И изне. А много ме бива... Да ходим да пиеме кафе. Айде, да ходим да... Не, нали? не. Или първо ще ме мете Първото. Първото. Ете. Ами... Какво? След кафете ете или ете и после кафете. А това мога да стане песен. Ете. Ами вие първи, аз. Вие първа. Не искам малко да видя аз след вас. Аз след мене мръсника, нали? Не преди. Какво казахте? Айде, ами... На някой говорите ли? Не. Обещавам, че това ми е последната. Не, пред последната изневяра. Тън. Да виждам. Уча се. Ще се науча. 1-2 години още.